Здравейте! В това видео ще ви покажа как да начертаете шкаф за мивка. Като за целта няма да чертая шкаф от нула, а ще преправя този шкаф с рафт, който начертах в предно видео. Ако не сте го гледали, препоръчвам да започнете от там. Ако пък сте достатъчно запознати и сте гледали видеото, да продължим с този урок. Ще започна коригирането с изтриването на някои от ненужните детайли, като например плота, тъй като шкафа за мивка често дели общ плот с съседните нему шкафове. Друг елемент, който също не ни трябва е рафта. Шкафовете за мивка принципно нямат рафт, тъй като коритото на мивката се помества вътре в самия шкаф, като мивката може да бъде залепена под плота при плот от камък или компакт или да бъде поставена върху отвор, направен в плота при стандартен термоплот. Като и в двата случая, дори мивката да е плитка, имате сифон и други ВК елементи, които заемат място и просто обезмислят наличието на рафт. Друг елемент, който не ми е нужен към момента, е вратата, като ние просто ще я направя невидима от менюто с леерите. И така останахме с един гол шкаф на крака, който има дъно, две страници, бленда и гръб от фазер. Ще премина в друг изглед, който ми е по-удобен за чертане. Първото нещо, което ще променя е дълбочината на шкафа, тъй като стандартната дълбочина на кухненския шкаф е 560 мм без вратата. След като промених дълбочината на шкафа, ще се наложи да коригирам и височината на шкафа. Стандартната височина на кухненски шкаф без крака е 720 мм. Стандартната височина на краката за кухня са 10 см. Ако искате по-висока кухня, може да използвате 12 и 15 см крака, така че да постигнете желаното ниво на плота. Разбира се, може да направите и 77 см шкаф с 10 см крака, но имате предвид, че уреди за вграждане като синомиална и хладилник са проектирани за 72 см врата. Основната разлика на шкафа за мивка от обикновен шкаф, освен неналичието на рафт, е ориентацията на блендите на шкафа. На повечето кухненски шкафове блендите са хоризонтално ориентирани, но при шкафа за мивка се налага да бъдат вертикално ориентирани. Причината отново е коритото на мивката, което се разполага в шкафа. Задната бленда е препоръчително да се прави с 100 мм надолу от края на шкафа. Причината за това са изводите на батерията за вода. Вероятността да се паднат точно там е голяма и за да е по-удобен монтажа се оставя това разстояние от 100 мм. Много често шкафа дори няма гръб, тъй като отзади имате изводи за мръсен канал, изводи за топла и студена вода, съответно ако не са компактно разположени, гърба може направо да се премахне. Принципно гърбовете на шкафовете също са конструктивни елементи. Те поддържат конструкцията на шкафа в една от дирекциите, но в случая с този шкаф вертикалните бленди също играят роля на поддържащи елементи в тази дирекция, така че не е проблем гърба да бъде премахнат. Друга дребна особеност в шкафа за мивка е една малка периферия, която се оставя между блендата и предния край на страницата. Причината за това е дръжката на шкафа и по-точно болтовете, с които се захваща дръжката, тъй като болтовете най-често са с кръгла глава, има вероятност да опрат в блендата и вратата да не се затваря напълно.
Затова и е хубаво да се остави тази периферия от няколко милиметра, като примерно от 3 до 5 мм е прилично отстояние. В общи линии това представлява един шкаф за мивка. Ще включа вратата и ще й коригирам размера, за да има по-завършен вид. Тези, които са гледали видеото, в което показвам как се проектира обикновен шкаф, знаят, че завършихме с една таблица, където направихме разкрой на шкафа. Този път няма да показвам как се прави разкроя, но ще допълня старата таблица с разкроя на този шкаф и ще кача линк към таблицата в описанието. Надявам се видеото да ви е било полезно. Следващото подобно видео ще покаже как да проектирате шкаф за чекмеджета, например. До нови срещи!